Това е протест в подкрепа на исканията на българските студенти, които призоваха нас, техните родители, да ги подкрепим. Справедливото им искане за оставката на това марионетно правителство, което се сипва държавата. Моята кауза е България и затова всъщност бих искала всички ние да подкрепим студентите, да доведем техните искания до реализация, за да има България. Това е по-лучен. Но все пак това е един знак. Ето днес чета, че одобрението към правителството, аз социолозите го казват, е много лошо. Но все пак се надявам, че се въртят около истината. Че одобрението към правителството е паднало под критичен минимум 19%, под 20%, 19%, към парламента 11%. Кое е младсенството? Ние или те? Да ви кажа честно, просто не мога да се обясня най-гото им. Не мога да се обясня на къде ни водят, но там, на където ни водят, не е добро място. Не знаю защо такива абсурдни решения прилагат. И ако се поддам на плановите за световна конспирация, на слуховете за световна конспирация, да ви кажа честно, страх ме хваща. За България. Това, което наистина искам, ние няма да го видим, то става бавно. Искаме се българския народ да постигне един качествен скок в самосъзнанието си на граждани. Това, разбира се, няма да... Защото проблема е в нас, в народа. Това, разбира се, няма да стане изведнъж. Но това, което искам сега, е да се постави поне основата на това. Да се постави, да се... някакви законови рамки, да се организират... Това, което твърдо искам, е промяна в съдебната система. Не в съдебната система, а начинът, по който се назначават съдии, прокурори, шерифи, да бъдат на изборна длъжност. Промяна в избирателния закон да се иска също, за да бъде поставено началото на тази промяна в българския народ, която, разбира се, приказката за Моисей и дългия преход го знаем. Гоце Делчев се събужда отново. Гоце Делчев беше първия град през февруари, когато организира първия протестен митинг в България за монополите срещу ЕРП-тата. Отново Гоце Делчев е първия град, който се организира в подкрепа на студентите, в подкрепа на младите хора, които искат морал в политиката, искат ясни правила при управлението на държавата. Държавата ни в момента е на автопилот и продължава да бъде такава. Липсва всякаква адекватност във всички институции в управлението. Не може младите хора като завършат и да хващат терминал 2. Хиляди млади хора са извън България. Защо? Ние трябва да си върнем децата в нашата държава. Затова подкрепяме студентите. Подкрепяме студентите и за каузата една достойна България, в която всеки да може да работи и живее според способностите си, а не с политически назначения и с обръчи от фирми и кръгове. Затова подкрепяме студентите. В нашите протести има ясни послания. Посланията от преди 23 години, когато на 10 ноември целият български народ се вдигна, за да смени системата. Ние искаме да дадем рестарт на тая система, защото за 23 години виждаме, че нищо не се случи. Нещата трябва корено да се променят, а тези млади хора, те ще променят нещата. И за това ние ги подкрепяме. Станаха 24 години, половината от този комунистически период, в който те управляваха. 24 години, аз казвам, стигат. Тези 24 години, в които те ни смазаха. Макар че имахме много възможности, ние не можахме да се разползваме от тях. Защото те ни излъгаха. Излъгаха ни тези, които ние ги издигнахме горе във висините. Издигнахме тукашни величия, така наречени величия.
Александър Праматарски, къде е сега в момента? Отсъства! Къде е той? Защо ли това нещо дойде в града да се покаже? В улицата! Издигнахме и заради други такива, които ги няма никъде в момента. Затова аз казвам, 24 години стигат. Мисля да не се изказвам, но като видях Херол, който се върна в времето, когато при 23 години тук. Не съм сигурен да го държа. Почна да се говори тук за цифри, за разни статистики, за разни проценти, кой колко е. Един ме пита, казва, бате Жоро, българите какво представляват в момента като нация? И така в мой стил му казва, че се състоиме от 5% богати, дебеловрати, тарикати и 95% бедни, глупави аргати. Жалко. И си мисля си за държето на нашите деца. Ние обязателно трябва да ги подкрепим по задължение. Един голям ливански поет Халил Джибран казва: ние казваме сме от вчера, а децата са от утре. Питаме, кое е по-важно? Днес или утре? Трябва да знае прокурор Чили, че ние ще го отхвърлим от прокуратурата. Имаме сега подписи. Подписки сега има, са въведени. Книга да бъде или да не бъде. Няма такива нечестни хора и в прокуратурата, и в полиция, да ги няма. Вън!